1989 година пада Берлинската стена и се превръща в символ за край на студената война и революцията, наречена Есента на народите, която сваля комунистическите правителства в Централна и Източна Европа, което дава знак за обединението на Германия година по-късно. На 10 ноември 1989 година, ден след падането на Берлинската стена, по време на ноемврийският пленум на ЦК на БКП в София, дългогодишният комунистически лидер Тодор Живков е освободен от длъжността генерален секретар на партията. Датата е възприемана като начало на така наречения български преход към демокрация и пазарна икономика. Свалянето на Живков е организирано от члена на Политбюро Петър Младенов и кандидат-члена Андрей Луканов. Десетилетия по-късно всички сами можем да видим какво се случи с България и Източна Германия. Затова изводите ги оставяме на вас. Но да се върнем на това как започна всичко. С идването на Михаил Горбачов на власт през 1985 година в Съветският съюз започва процес на перестройка. Това оказва въздействие върху останалите социалистически страни, които са членове на Организацията на Варшавския договор и Съвета за икономическа взаимопомощ. България не без основание е сочена за един от най-верните на Съветския съюз съюзници по онова време, също обявява курс към преустройство на съществуващата в страната обществено-политическа и икономическа система. В България Тодор Живков констатира в различни изказвания следното. Досегашната система не успява да отговори на нуждите от промяна на обществото, казвайки: по-специално Политбюро твърдо застана на тая позиция, че ние имаме работа с недоразвито общество. Или ако вземем, да не се разпростирам, ако вземем, социализъма е едно недоносче. И се начертава рамка на ново обществено устройство, демократично начало на държавата. Утре не, а други ден ще се публикува. Значи отива се на принципно ново, където държавата не е главният фактор, а главният фактор са хората. Очевидно, демократизма и гласността ще вземат широки размери, но когато хората разберат какво работят и какво получават. Край на цитата. Икономическата рамка също се променя. Онова съдържание, което се намира в западните фирми, концерни, напълно нас не удовлетворява. И без него ние не можем да разгърнем фирмената организация. Но без конвертируемост на нашата валута, ние не можем да вървим напред. Заявява се курс от държавно планиране към елементи на частно стопанство. Имаме на принципно нов данък. Освен това, частна практика на всички лекари в свободното време. За целта се предвиждат промени в Конституцията и държавното устройство. Отива се към деполитизиране на икономическите отношения и търговските отношения. И от тук идване до Народното събрание, до нова конституция, нов устав. Дава и отчет за трудността на начинанието. Обстановката е изключително тежка. Изключително тежка ще бъде. Поне тук една година, година и половина, може би 2 години. Изключително тежка. За една страна малка като България, едно разтърсване. При Горбачов и поетия от него курс за самостоятелност на съюзниците, за първи път, откакто Живков е начало на държавата, се появяват различия между него и съветски ръководител. Напрежението ескалира, когато Горбачов не одобрява прозападния курс на развитие, начертан в Юлската концепция от 1987 година, която залага опити за въвеждане на пазарни механизми и ограничена демокрация, в които БКП не е главен субект на властта. Относно неодобрението на прозападния курс през 1989 година, по-късно Горбачов се изказва противоречиво, че всичко опира до пазара, до свободното движение на стоки и капитали. Но и у нас, и у вас има горещи глави, които гледат само на Запад. Въпреки всичко, Живков продължава да опитва да следва старите норми на отношенията с Съветският съюз. Живков непрекъснато търсеше западен опит и правеше безуспешни опити да го присъди. Нищо не излизаше, защото той следеше да не се разминем с официалната съветска оценка, споделя Костадин Чакъров.
Това се оказва пречка за въвеждането на новите политически отношения за самостоятелни решения на отделните държави. Което става у вас във всяка една страна е въпрос на съответната страна, на съответния народ. Нямаме никакви претенции и ви желаем успех във всички ваши начинания, остро изказва Горбачов. През есента на 1989 година Живков прави опити да посети Москва, но те са отхвърлени от Горбачов, което е изтълкувано от ръководството на БКП като сигнал, че той е в немилост пред съветското правителство. На 24 октомври външният министър Петър Младенов изпраща остро и критично писмо до партийното ръководство и 2 дни по-късно подава оставка. Открито се обявява срещу Живков и свързания с Москва Андрей Луканов, който привлича на своя страна министър-председателя Георги Атанасов и военния министър Добри Джуров. Те са подкрепени от съветския посланник генерал Виктор Шарапов. На 9 ноември 1989 г. на заседание на Политбюро Тодор Живков подава оставка като генерален секретар на БКП, след организиран от съветското посолство натиск, както и от страна на неговите най-близки съпартийци Йордан Йотов, Добри Джуров, Димитър Станишев, както и от Станко Тодоров, Гриша Филипов и Георги Атанасов. Искането за оставка е организирано от члена на Политбюро Петър Младенов и кандидат-члена Андрей Луканов. Някои от членовете на ЦК, като Милко Белев и Димитър Стоянов, не са предварително информирани. Живков не подава оставка от поста председател на Държавния съвет на Народна република България, най-високата длъжност в държавата. Предложението за това е направено от името на Политбюро. Новината започва да се разпространява неофициално. В дневния ред на ноемврийския пленум са поставени 2 точки. Първата е доклад на Тодор Живков за актуалната обстановка в страната и необходимостта от преустройство на икономиката по посока на пазарния механизъм, съчетан с планово начало. А втората е оставката на генералния секретар на ЦК на БКП. Живков произнася встъпителното слово, след което ЦК одобрява доклада му. На следобедното заседание на пленума, членовете на Централния комитет приемат оставката на Живков. Който от членовете на Централния комитет е съгласен да се удовлетвори молбата на другара Тодор Живков да бъде освободен като генерален секретар и член на Политбюро и председател на Държавния съвет на Народна република България, моля да гласуват. Против? Въздържали се? Няма. Молбата на другара Тодор Живков се удовлетворява единодушно. Без да му дадат възможност за заключителни думи и утвърждават Петър Младенов на поста генерален секретар на ЦК на БКП. Предлагам на гласуване предложението на Политбюро за генерален секретар да бъде избран другара Петър Младенов, който от членовете на Централния комитет е съгласен, моля да гласува. Против? 1 против. Въздържали се? Няма. Другара Петър Младенов се избира с абсолютно мнозинство, с 1 против, за генерален секретар на Централния комитет на партията. Въпреки опитите на Живков да остане председател на Държавния съвет като гаранция за постепенен преход, пленумът предлага на Народното събрание да го освободи и от този пост. 10-ноемврийският пленум е определен от Желю Желев като преврат или като конституционна смяна на държавното ръководство, а заедно с последвалите събития е наричани Тихата революция. На 17 ноември на заседание на Народното събрание, предавано пряко по телевизията, Петър Младенов е избран за председател на Държавния съвет. В придобила за времето си популярност реч Славчо Трънски критикува Живков и най-близките му сътрудници. Парламентът премахва от наказателния кодекс текстовете, криминализиращи критиката към правителството. На 18 ноември се провежда първият свободен митинг, организиран от така наречените неформални организации, начело с КТ Подкрепа и Екогласност, на площада пред храм-паметника Свети Александър Невски. Опозицията не се задоволява с ноемврийския пленум, понеже пленумът не взема никакви решения относно политическия плурализъм и ролята на БКП. В резултат на това, на 9 декември в София и други градове се провеждат нови улични демонстрации с искания за оставка на Петър Младенов и замяната му с Желю Желев. Планират се нови митинги.
Начело на движението застава Съюзът на демократичните сили, учреден на 7 декември. Между 11 и 13 декември Централният комитет на БКП взема решение за курс към парламентарна демокрация и предлага отмяна на член 1 от Конституцията, регламентиращ монопола на партията върху властта. На 14 декември пред парламента се провежда митинг, свикан от опозицията, участниците в който настояват за ускорено премахване на член 1 и деполитизация на държавните институции. В парламента по това време се обсъжда премахването на член 1 алинея 2 и 3 от Конституцията на Народна република България, регулираща абсолютната власт на БКП. Вечерта Петър Младенов прави опит за обращение към насъбралите се за съблюдаване на реда. Запазете тишина и спокойствие, искам да ви кажа нещо. След това може да ме апострофирате да говорите. Обръщам се към вас. Обръщам се към вас и призовавам вашето чувство на отговорност пред съдбата на народа и на България. Липсата на отговорност ще доведе нашата страна и нашия народ до трагедия. Но той бива освиркан и опитът му е увенчан с неуспех. Завършва го с думите: екстремизъмът, другарци, другари, ще доведе до трагедия. До трагедия, разберете го! Навлизане обратно в парламентарната сграда, афектиран от случващото се обръща лично към Добри Джуров и Минчо Йовчев с репликата: Тази реплика става причина за оставката му на 6 юли 1990 година. След политическия натиск, включително от Андрей Луканов, Петър Младенов не признава да е изричал тази реплика. На 3 и 4 януари 1990 година се провеждат предварителни консултации между представители на опозицията и ръководството на БКП за свикването на национална кръгла маса, която да очертае рамките на мирния преход. Кръглата маса започва заседания, които продължават от 16 януари до 15 май 1990 година. Освен премахването на член 1 от старата конституция, е договорено разпускането на политическата полиция, част от бившата държавна сигурност, деполитизиране на армията, разпускане на организациите на БКП по месторабота. Премахнат е Държавният съвет и на негово място е учреден президентска институция. Взето е и решение за свикване на Велико народно събрание с задачата да изработи нова конституция. Съгласно изискването на член 143 от Конституцията, Народното събрание гласува отмяната на член 1 на 15 януари 1990 година, месец след внасенето на предложението. На 18 януари 1990 година бившият пръв партиен и държавен лидер Тодор Живков е арестуван и обвинен в редица престъпления. През юли 1990 година мярката му за неотклонение задържане под стража е заменена с домашен арест. Главната прокуратура започва срещу него 5 дела. През 1990 година е образувано дело за насилствена смяна на имената на българските турци и принудителното им изселване от 1984 до 1989 година. В периода до 1998 година Върховният съвет връща делото 4 пъти за доразследване във военната прокуратура. На 25 февруари 1991 година започва процес за незаконно раздаване на апартаменти, коли и представителни пари от УБО. На 4 септември 1992 година Върховният съд го признава за виновен и го осъжда на 7 години лишаване от свобода и да върне на държавата 7 милиона лева. През януари 1994 година присъдата е потвърдена. На 9 февруари 1996 година Общото събрание на наказателните колегии отменя присъдата му.
На 8 юни 1993 година е образувано делото за така наречените лагери на смъртта. Привлечен е като обвиняем и по делото дело номер 3 за отпускане на несъбираеми кредити и помощи на развиващи се държави, заедно с още 21 бивши заместник-председатели на Министерския съвет и секретари на ЦК на БКП. Обвинен е и по така нареченото дело Фонд Москва, дело номер 2, за подпомагане на Международното комунистическо движение. Делата срещу Тодор Живков са прекратени поради неговата смърт. Тодор Живков почива на 5 август 1998 година.